Здравейте, мои мали падмани! Как сте? И добре дошли в... Влог седмица, 4 април. Как сте? Аз съм много добре. И времето навън е прилично. Да не вали дъжд. Но е някакво хладно. Температурата е 11-12 градуса. Но е добре. Не вали дъжд. Което е много печено. Днес ще ходя до мола, защото имам малко работа. Да, така. Сега ще си скълъпи едно бързо кафенце. И по някакво време ще облекаш отида. Трябва да разгледам за разни кецове в The Mall. Да, така. Ще ви говоря по-късно днес. Как се хапят? Те се бият. Все още са детски. Гледай ги, гледай ги. Яки са тия кученца. Това ми харесва. Най-бунка, гледай това петинец. Оуа! Здравейте, мои мали падмани! Какво правите? Часът в момента е 4:41 минути. Се почивам. Пуснал съм клип да се качва за гейминг канала ми. Малко скайримче. И времето днеска е сравнително добро. Мисля, че ще вали сега някъде се доведа. Хладничко е, но също сами не могат да се съберат достатъчно облаци, че да се хване и да завали деца вика. Което е много добре. Днеска ходих домова с майка ми и с сестра ми. Е така да разходка, защото майка ми трябваше да купува нови кецове на сестра ми. Пък и аз исках да разгледам за кетва, защото скоро ще взем аз. Той е другия месец. И как може би сте видяли преди тази част от влога, кучен за снимах в зоомагазина, който е в мола, The Mall. Като следете по главните ескалатори и отидете чак при входа на мола, на Карфура, или следете по другите и направо там, където има едно фото и банки и така нататък. Много готини кученца. Имаше и котенца, само че забравих да снимам котенца. Имаше британска синя, или британска сива котка, 850 лева. И персийски котки за 420 или колко бяха лева. Доста скъпи котки. Моята тутманик, космато кюфте, безплатно. Я бях взел. Улично превъзходно. Та-да! Там е, мисля, някакво кафенце да си вратна, 3 в 1. И се чуда дали да е Якобс или днес кафе. Ще вратнем едно. Ще вратнем. Ще влезна. Та-да! Ще ви говоря по-късно днес. Здравейте, мои млади падалани! И добре дошли в финалната част на този влог. В момента е 11 часа и 5 минути вечерта и счетох, че е време да го финализираме. Така че без да протакам, надявам се този влог да ви е харесал. Ако така, харесайте и споделете, живете в любими и най-важното, коментирайте. Благодаря ви за гледането, нека си отсъбър с вас, лека нощ и до утре.